Здрасти, тренер. Готов ли си да тръгваме? Тренер, аз съм почти до гарата. Не успях да спя и тръгнах направо ела и... Тренер, това... Тренер... Стой така! Всичко е добре си. Как ще погледна нашите? Всичко е наред с Вики, какво ти е? Вики, помощ! Вики, помогнете! Вики, Павка, Павеле, ела бързо, моля те! Алекс, къде си? Вики, всичко ще е наред. Ще се оправиш, Вики. Къде е? Какво е? Как е? Да, добре. 10 часа не ви стигнаха да дойде. Лекарите се грижат за нея. Къде я намерих? Има ли значение? Притесняваш се как ще я приемете. Вие ли сте родителите на Виктория Кузманова? Да, ние сме. Дъщеря ви е добре, но концентрацията на кокаин в кръвта и за малко е щяла да я убие. Ще я задържим още няколко дни. Трябва да се стабилизира. Ще ти откъсна главата, да знаеш. Успокойте се. Ако продължавате да се държите зле с Вики, ще я тласнете към бездна, от която няма връщане. Ако искате да се оправи и да спре наркотиците, ще трябва да бъдете приятел. Тя има нужда от приятел в ваше лице. Алекс е прекрасно момче, но той само няма да е достатъчен. Защо мислите, че е избягала? Така ще я загубите завинаги. А вие сте? Да, извиняйте, аз съм бащата на Кристина Димитрова, която също лежи в болницата с наркотици в кръвта. Те са в едно училище с дъщеря ви. Ако наистина искате да й помогнете, искрено ви съветвам да се свържете с терапевт Михайлова, която е специалист в работата с наркозависими и техните семейства. Тя ще ви даде безценни съвети как да общувате с Вики. Ние сме родителите на Силвия, също от 96-то училище. Аз съм Симон, от това е Даниел. Да, и на Силвия откриха наркотици в кръвта. Какво става тук, бе? Не е истина. Това да не е някаква пандемия. Вие знаете ли, че употребяват? Всичко е готово. Подготвени сме за заминаването й. За съжаление, това е следствието от наркотиците. Много е важно как ще се отнасяте за Виктория. Виждаме се вече за четвърти пореден ден и се надявам да не сме си пропиляли времето. Пак ви казвам, много е важно как ще се държите с Виктория. Ще ви дам телефона на Джамал Карай от Здравно-информационен център за лечение в чужбина Медикал Караджа.
Работя с една от най-добрите клиники в Сърбия, специализирана в лечението на различни зависимости, включително и от наркотици. Ще помогна ти на Вики, сигурна съм. А докато тя е там, вие ще работите с мен. Защото истинската битка ще започне, когато тя прибере къщи. Точно така. Днес сутринта по време на наркосделка беше арестуван Радостин Радилов, по-известен като Боса. Конфискувани са 17 кг кокаин, амфетамини и повече от 10 кг марихуана. Босът беше обвинен и за изнасилването на 14-годишно момиче, което знаете. Госпожо прокурор, Так му излизаме от срещата с адвокатите му. Пробата от ДНК-то, която е дадена като доказателство към изнасилването, е вписана като замърсена. Тоест невалидна. Няма да бъде допусната в съда. това е пълен абсурд. Свидетели нямате. По обвинението за сделката с наркотици, адвокатите му също ще пледират невинен. Случайно бил попаднал там. Нещастно стечение на обстоятелствата. А като знам кои са адвокатите му, започне ли се делото срещу него, твоите хора ще го изгубят. По дяволите. От някъде има сериозен чадър. Нищо не мога да направя.